9 октомври 1944 година, един месец след 9 септември, прословутата бележка на Чърчил в Москва, която дава на Сталин и Сталин я резолира съгласието. Става въпрос за 50 на 50 в Югославия, 90 на 10 Гърция, 90 на 10 Румъния. Ние сме 75 на 25. Да, това е. Така, защото искам с това, с този коментар, ще отговорим за великите сили и как сме поставени ние. Това не е ли върха на цинизма, когато процентно ни делят великите сили? Циници. Аз не правя разлика между Чърчил, Сталин и Рузвелт. Те са военнопрестъпници. Това е моята теза. Масови убийци са. Значи, сега, въпросът е, че те по този начин се споразумяват. Ето, една Гърция, където има силно комунистическо движение. Какво казва Сталин, Георги Димитров? Оставете ги тези гръцки комунисти. Нека да се бият. Три години се бият, но съветски танкове не влизат на Бяло море. Това е в Англия. Това е в сферата на влияние на Англия. Вижте, тега, значи, да. Това не е една бележка, която си раздават и подписват. Не. Има си преговори преди това, в които присъства и американския посланник. Значи в мемуарите самия Чърчил го казва, вече е бил много уморен и накрая го е надраскал на парче хартия. Ама вие не вярвайте. Значи, документите, стенограмата от тези разговори вече е публикувана. И външните министри преговарят. Външните министри преговарят. За България действително спорят. И това има 25 на 75, имало варианти 20 на 80, но това, което всъщност искам да кажа, там има по 50 на 50 Югославия и Полша. Но тези проценти всъщност не са проценти. Това е разбирателство кой къде ще има влияние. Великобритания държи на Гърция, единствено на Гърция, и е готова да се споразумява за всичко друго. Къде са 50% на западните сили в Югославия и къде са в Полша? Значи това всъщност не е истинско разделение. Полша имаше задгранично правителство в Лондон. И като има задгранично правителство, и каква е позицията Сърбия на това задгранично? Също. Не, 1944 година, когато се споразумяват, всъщност това споразумение означава, че Съветския съюз ще има по-голямо влияние в Румъния и в България, Великобритания в Гърция, а за другите държави просто не могат да се договорят. Бъдещето ще покаже. Това е това споразумение. И бъдещето го покажа. Това е геополитиката. Е, това е геополитиката.